Ученици и студенти станаха част от деня на отворените врати на Окръжна прокуратура Бургас. Той бе проведен в съдебната палата на града. В деня на отворените врати се включиха ученици от Търговската гимназия и гимназията за романски езици. За повечето от тях това бе първо посещение в съдебната палата. Целта е да обогатят своите правни знания, правна култура, да се запознаят с институцията като цяло, ако имат намерение в бъдеще да продължат, разбира се, в тази насока, все пак да познават нещата. Когато сблъскам с такова нещо, искам да се запозная как ще нещата, така че за всички мисля, че е така. Това е интересно сега от училище, когато ни заведат на посещение и да. И аз се интересувам от правото и за мен ще бъде интересно да видя в какво точно се състои работата на прокурорите, съдебните заседатели и така. За разлика от учениците, за студентите от Бургаския свободен университет специално с право не е първо посещение на съда. Въпреки това, те споделиха, че всяка подобна възможност им е изключително полезна, чисто професионално. Да видя самия процес, работата на прокуратурата изобщо. И така, всичко ще ми е от полза. Ще си изградя някакви представи за напред, за различните процедури. И изобщо всичко, което ще мога да науча днес, ще ви е много полезно. Аз именно желая много да стана прокурор и с удоволствие искам да науча и да разбера с какво един ден бих могла да се занимавам. Аз специално преподавам наказателен процес, теоретично. Друго е, когато успея да се сблъскат в действителността с съдии, прокурори, обвиняеми. Съвсем друго е. Учениците и студентите бяха приети от административния ръководител на Окръжна прокуратура Бургас Георги Чинев. Той ги запозна с естеството на право раздавателната дейност, в частност на прокуратурата. Окръжна прокуратура Бургас осъществява своята дейност на територията на Бургаска област, а Бургаска област е най-голямата по територия област в страната. Или с други думи, Окръжна прокуратура Бургас, в която се намирате по-настоящем, работи на територията на най-голямата област в страната, а лятото и областта и с най-голямо население. Това, което е специфично за нашата област и респективно за нашата окръжна прокуратура, е, че на територията, обслужвана от нея, е най-голямата митница. Митница Бургас. Второто по големина пристанище и летище. Тук е и външната граница на Европейския съюз, което е особено важно. Знаете, има освен зелена, сиреч, сухоземна и морска граница на Европейския съюз. Или както ние обичаме да се шегуваме помежду си, единственото нещо, което няма на територията на Бургаска област е атомна електроцентрала. Изключително щастлив и удовлетворен съм от присъствието ви и да ви споделя, че освен всичко друго, вие сте и в прокуратурата, която по основни показатели на дейността си за миналата година е първенец в национален мащаб. Окръжна прокуратура Бургас е първенец по общия брой на внесените в съд прокурорски актове, по натовареност, по брой наблюдавани дела от един прокурор, т.е. нашата дейност, смея да твърдя, и това се отчита от ръководството, а вярвам и от гражданите, е за миналата година повече от добра. По време на срещата младежите имаха възможност да задават въпроси, свързани с начините, по които могат да бъдат защитени техните права и интереси от страна на прокуратурата. Част от тях поискаха да узнаят какъв е пътят, който трябва да извървят, за да станат прокурори. Предпоставка да стане един човек прокурор е първо да завърши право. След това успешно да положи теоретико-практическия изпит. И след това да спечели конкурс, който е национален. За да стане младши прокурор. Системата на прокуратурата е така изградена, тя е строго иерархична по вертикала. Не знам аналогията дали е съвсем уместна, но тя е като една казарма, да го наречем. Тоест, от редника до генерала. Всеки един прокурор е подчинен на непосредствено по-горе стоящия и всички заедно на главния прокурор. Тоест, иерархията е строго контаминирана, строго разграничена и всеки един прокурор тръгва от младши прокурор и, както се казва, носи маршалския жезъл в раницата си. Има хипотетичен шанс един ден да стане и главен прокурор.
Ами понеже нали се води статистика колко досъдебни производства са влезли в съда, колко от тях са постановени оправдателни присъди, колко от тях са постановени осъдителни присъди. Интересно ми е дали това по някакъв начин се отразява на прокурора, в каква степен. Да, веднага обяснявам. Най-общо казано, качеството на прокурорския труд или успеваемостта от прокурорската дейност се измерва с броя на осъдените лица. Тоест, приема се, че колкото повече е успял един прокурор да внесе дела в съд и лица да бъдат осъдени, толкова по-високо е качеството на неговия труд. Съответно, колкото или ако има такива оправдани лица или върнати от съда дела заради процесуални нарушения, качеството на прокурорския труд е било по-ниско. И в този ред на мисли, използвам случая, вероятно ще ви прозвучи нескромно, но трябва да го кажа, че ние сме също едни от националните първенци по тези показатели. Можете да си представите, от над 2000, повече съд, може би, да, над 2000 внесени в съд дела, имаме оправдани лица малко над 1%. Представете ли си какъв пренебрежимо малък процент е това? А имаме върнати дела от порядъка на 2,33%. Тоест, смея да твърдя, и вие виждате, това е въпрос на статистика, тоест на обективни данни, че качеството на нашия труд е изключително високо. Това е нещо, с което заслужава да се похвалим, нещо, с което се гордеем, защото, пак казвам, то е плод и резултат на нашите усилия. А колкото е по-качествен прокурорският труд, впоследствие при направата на атестация на съответния прокурор, това се отразява в неговата атестация и той получава съответната атестационна оценка, като най-високата е много добра. След това има добра, задоволителна, има и отрицателни атестации, но ние нямаме такива прокурори при нас. Слава Богу! Учениците имаха възможност да разгледат и други прокурорски кабинети, както и деловодствата на държавното обвинение –